Здравейте отново на всички. Ново видео, в което пак ще поразсъждавам върху графиката на S-кривата на приемането на нова технология. Отново без да е финансов или инвестиционен съвет. Какво е моето усещане? В кой момент сме в момента? Какво предстои в следващите месеци и години? И ще задам няколко въпроса, на които всеки сам за него си да си даде отговор и да се прецени кои решения могат да са грешни в момента и кои правилни. Първо, моето усещане показва, че излизаме вече от фазата на Early Adopters, на хората, които отрано са осъзнали какво се случва с тази технология, в случая говоря за криптовалути. И сме в фазата на take-off, на момента, в който става едно забързване и все повече и повече хора разбират за това нещо, интересуват се от него и искат да го притежават. Фазата на early majority. Според мен вече наистина не сме толкова рано. И затова говорят много неща. Примерно футболни отбори си правят токени, има NFT-та, вече на големи звезди, музиканти, актьори. Информацията върви все по-бързо. Имаме примерно влогъри, които имат 10-20 милиона сабскрайбъра. Ако те направят реклама на някоя видеоигра, която е на базата на блокчейн и на NFT-та, приемането става наистина експоненциално. Дума, която много често използвам, но тя е думата, която описва най-точно какво се случва с крипто. И особено какво за напред ще се случва според мен с крипто. Вижте добре графиката и вижте в момента, в който минем вече 10%, как се забързва всичко. И всеки сам трябва да си даде отговор първо на въпроса какво става с 4 годишните цикли, които имаме до сега на базата на халвинга. Сега сме в четвърти bull market според мен. Първите са били в моменти, в които сме имали под 1% още от населението на Земята. 1, 2, 3, 4%. И в момента нещата вече започват да стават по-различни. Да, хубаво е всеки да се замисли какво става с тези 4 годишни цикли. Дали отново можем да очакваме 3 години, примерно, преди да видим следващ връх в цената на биткоин. Да имаме отново спадове с 80-90% за ауткоините, 99%. За да видим следващи върхове и ново покачване. Тоест, интереса да се затрие почти напълно за 1-2-3 години и после да се върне. Дали това предстои за напред? Друг въпрос, който всеки трябва да се зададе е какво става, ако продаде в момента, в който сме на 5-10% и изпусне цялото това изкачване нагоре, което според мен поне ще е нещо, което не се е случвало до сега в историята. Пак казвам, биткоин и етериум са лимитирани в количеството си, имаме лимитирано предлагане и същевременно, ако интереса продължи така експоненциално нагоре да върви, ще имаме в пъти по-голямо търсене на нещо, което е най-лимитирано в историята на човека. Няма по никакъв начин да наподоби това приемане на технологията, както е било примерно при смартфони, при компютри, при интернет и при всички други технологии, електричество и така нататък в миналото. Ще е нещо за мен поне грандиозно, ще е голям пренос на богатства. Та всеки да се замисли и върху този въпрос. Какво става, ако продаде на 5-10%? Мисли се, че очакваме bear пазар и в същото това време изтърве цялото това изкачване нагоре. Което друг въпрос пък трябва да се зададе. Колко време ще продължи цялото това изкачване нагоре и дали се струва да се чака? Защото спокойно най-логичното в момента, което ми идва на мен е към 10 години. Следващите 5-10 години да стигнем вече 60, 70, 80, 90% от приемане, където тук накрая вече дядовците и бабите, както в момента не могат да работят примерно с смартфони, въпреки че крипто до тогава ще е в пъти по-лесно за държание, управление и всичко останало, на тях все още ще им е трудно. Тук вече нямаме голяма възможност да очакваме голяма възвръщаемост. И е идеалният момент, в който вече да диверсифицираме в нещо друго и естествено да си държим част от спестяванията винаги в крипто. Няма логика да излизаме някога напълно от пазара. Но това са въпроси, които всеки в момента трябва да се зададе. И за мен поне е много опасно да си мислим в момента, че пазара ще пада, следващите няколко години сме надолу, ще купуваме на ефтино, на 5, на 10 хиляди долара. Шанса е много, много малък за такова нещо, според мен.
Това е всеки да се направи изводите за него си, аз си ги правя за мен и моя извод съм го казал много пъти. Чакам огромна парабола в изкачване на цената на биткоин, за да излизам, за да мисля за излизане. До тогава държа, чакам търпеливо и гледам какво се случва с пазара и как според мен поне това нещо ще гърми все повече и повече нагоре. Хубав ден на всички. Чао и до следващия път.